А беше на половината, като го взехме. Ама преди те нормалните зайци ще стават за толкова. Аз мислех, че като е декорация... Да, и аз мислех, че е малък. Тя е малък и така не мислиш. Ама иначе не е за ядене, виж какъв е пупка. А не, че другите зайци да не са пък такива. Какво остри се? Хапана. Много ли то хап? Що хапиш ти, бе? Харесала ли е или не? Ама що седи така мирно тогава? Нас ни целува. И набира... А целува ви, ама ви прикай. Не пикам. Защото ти си му обяснила много добре какво ще му се случи после. Да, за това на възглавниците ти се написала. Много смешно. Вие двата си зайка са така в мен. Това е, защото си негов човек. Ето се стана, значи не го е страх. Страх го е. Страхът е бързо. А иначе до столетие умира, трябва да донесе столетие да Зрънчо яде. Зрънчо не знам да А за столетите направо излиза през дупката на решетката и ще се убеже децата. Така ли? Как ще го гледаме? Как? И защо ще снима, нали да каза да го държа? Значи то не бива. Значи може въобще да не е.